Сено, Кириша! Добър вечер, България, тук ли сме? Добър вечер и добре дошли на най-грандиозното, най-зашеметяващото и най-приказно тържество. Уважаеми гости, за мен Асен Кириша е чест и привилегия да ви приветствам с добър вечер и добре дошли на абитуриентският бал на Самет. Уважаеми гости, всички ние знаем, че най-голямото богатство на нашата планета Земя са нашите прекрасни деца. Всички ние сме готови на всичко, за да могат нашите деца да растат здрави, да растат щастливи и да сбъдват всяка една наша мечта. Уважаеми гости, поради тази причина Метин и Хюрмюз решиха да съберат всички вас и заедно да празнуваме абитуриентският бал на нашият принц Самет. Сега, уважаеми гости, колеги, малко по-тихо. Уважаеми гости, настъпи моментът силно да аплодираме най-големите организатори, хората, които организират тази невероятна вечер. Бурни аплодисменти за Метин и Хюрмюз, колеги без маски. Още по-силни аплодисменти за Хюрмюз и Метин! Хората без маски! За най-готините дюсови и специално от оркестър Бурудовет. Заведете за всички гости! Бурни аплодисменти, уважаеми гости, бурни силни аплодисменти за най-прекрасните родители, за Метин и Хюрмюз! Яша, Георги Бурето, Яша! И така, уважаеми гости, очаквам още веднъж едни бурни и силни аплодисменти. Biraz moral alkışı gelebilir mi? Lütfen biraz moral alkışı gelsin çünkü Hürmüz ablam da Metin agam da çok heyecanlı. Onların heyecanı almak için daha güçlü alkış lazım. Lütfen daha güçlü alkış gelsin. И така, колеги, сега настъпи момента да поканим всички приятели на нашия абитуриент Самет, разбира се, неговата дама Атче. Колеги, подготвяме чок-шукар за всички младежи, всички приятели на абитуриента Самет. Hazır mıyız? Hazır mı? Бурни аплодисменти, България! Пристига младото поколение!
И така, ако може, младежите малко напред, младежите малко напред. Яша Георги Бурето! Party. Yeah. Sugar, Яша Буре! Яша Буре, Яша! Айтос гори, Айтос! Викайте пожарните! И кой казва? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Хайде, бре! И така, уважаеми младежи, скъпи гости, искам още веднъж бурни и силни аплодисменти за Георги Бурето и неговия прекрасен оркестър. Сега ще помоля само малко да освободим тук дансинга. Соло машина, готов ли е телефона, брат ми, за откриването, за влизането на абитурента? И така, уважаеми гости, скъпи колеги от оркестъра, настъпи моментът силно да аплодираме човекът, заради който се събрахме тази вечер. Уважаеми гости, бурни аплодисменти за принца на България, принца на Европа, принца на 2025 година. Уважаеми гости, бурни аплодисменти за абитурента Самет и за неговата дама Оче! Алая çalım lütfen. По-силни аплодисменти за най-прекрасните, за най-зашеметяващите, за най-приказните, за Саметияче! 50 Cent. Вдигнете малко музиката, колеги. Rotate that thing. I wanna touch that thing when you make it go round and round. Step up in the club, I'm like, who you with? See unit in the house, yeah, that's my clique. Yeah, I'm young, but from the old school. On the dance floor, doing old moves. I don't give a fuck, I do what I want to. The boy, I don't want you. Better listen when I talk, don't trip. Yo, in the car, mine's in this. I ain't trying to beef, I'm trying to get my Още drink по-силни on. аплодисменти, уважаеми гости, за Саметияче! Go, and I'm gonna get shorty here and I'm gonna let her know. All I really need is a little bit. Kinda like let's go do that. We can head to the crib in a little bit. I can show you how I live in a little bit. I wanna unbutton your pants just a little bit. Take them off and pull them down just a little bit. Get the kissing and touching a little bit. This is the 50 Cent. In a little bit. 50 coming out your stereos. Hard to tell though, cause I switched the flow. Eyes a little low, cause I twisted. Pockets on swell, cause I moved the O's. My neck, my wrist, my ears is froze. Come get your she on me. Още веднъж, уважаеми гости, бурни аплодисменти, бурни и силни аплодисменти за Саметияче! Number one on the chart all the time, man. When the kid in the house, I turned it out. Keep the dance floor packed, that's without a doubt. Shorty shake that thing like a pro, man. She backed it up on me, I'm like, oh man. I got close enough to her so I knew she could hit. System thumping, party jumping. И така, уважаеми гости, сега очаквам наистина силните ви аплодисменти, защото абитурента
и неговата дама са вече факт. Не чувам aplodismentите. Biraz güçlü alkış alabilir miyiz? Gençlerimiz çok heyecanlı. Şu anda ben Samet'in kalbini kulağımda dinliyorum bilesiniz. Onun için güçlü alkış gelsin. Moral alkışı. Bütün heyecanı alalım. Şimdi arkadaşlar, колеги, може ли да направим един невероятен инструментал оркестър Бурето Бенд, защото в момента нашия абитуриент ще отвори шампанското за своите приятели и после продължаваме с влака. Айде, колеги!